И здравейте хора, добре дошли отново в моя канал. Аз съм Калина и в днешното видео ще ви разкажа една кратка история от моя живот. Преди няколко седмици аз и моите две приятелки Гена и Никол бяхме излезли, за да се поразходим. Но напоследък с Гена бяхме забелязали, че Никол говори доста често за момиче на име Ана Мария, което е било ново в нейния баскетболен отбор. За тези, които не знаят, Никол тренира баскетбол. След няколко дни Никол реши да ни запознае с нея и аз и Гена не бяхме доста доволни от този факт, защото не искахме Ана Мария да замести нас. След като Никол се обади на момичето, за да я покани да се присъедини към нас, за да може да се запознаем, аз и Гена останахме странно недоволни, защото момичето не ни вдъхваше на много доверие. Накратко, мислехме, че Ана Мария ще е някаква поредна кифла. Но хора, ще спра до тази част на историята. Надявам се да ви е харесала тази част. Ако искате да направя втора част, напишете в коментарите.